малко се започне четвърт финал номер 1 от Купа България за мъже между отборите на Левски волей и Пирин Балканска. Награждава състезателя на Пирин Балканство и Светослав Гоцев, който спечели наградата за волейбол на месец март в анкетата на bgvolleyball.com. Наградата ще връчи журналистката от сайта Ани Колева. Уважаеми зрители на Спорт Медиа ТВ и bgvolleyball.com, добър ден от зала Скъптопара в Благоевград, откъдето в продължение на 3 дни ще се проведе мъжкият турнир за Купа България в неговата заключителна фаза, четвъртфинали, полуфинали и финал. Всичко е готово за началото на първия четвъртфинален матч между отборите на Левски волей София и Пирин Балканстрой Разлог. Стоян Баев, международна категория. Дежурен делегат Българска федерация волейбол Андрей Милев. В залата бяха представени съдиите. Първи съдия на днешния матч ще бъде Добри Добрев. Негов помощник Стоян Барев. А дежурен делегат на Българска федерация волейбол Андрей Милев от Пловдив. Номер 8 Добромир Димитров. Номер 11 капитан на отбора Благовест Танжиев. Номер 13 Костадин Гаджанов. И номер 16 Илиан Бошков. Либер на отбора номер 2 Петър Каркашев. Старши треньор Мирослав Живков. Стартова шестица Левски волей. Номер 1 Иван Латумов. Номер 6 Димитър Маринков. Номер 8 капитан на отбора Георги Братоев. Номер 11 Симеон Александров. Номер 12 Жани Желязков. И номер 16 Василий Петров. Либернова, номер 13 Ивайло Лао. Старши треньор Георги Петров. И така бяха представени току-що двете стартови седморки за днешния двубой. За отбора на Пирин Балканстрой, който е символичен гост в този матч. С номер 2 либерото Петър Каракашев, с номер 4 Йордан Желязков, с номер 6 Светослав Гоцев, с номер 8 Добромир Димитров, с номер 11 Благовест Катранджиев, капитан на отбора, с номер 13 Костадин Гаджанов, с номер 16 Илиан Бошков. Старши треньор на отбора Мирослав Живков, негов помощник Борис Василев, масажиста треньора Станислав Каракашев и за отбора на Левски с номер 1 Иван Латунов, с номер 6 Димитър Маринков, с номер 8 капитана Георги Братоев, с номер 11 Симеон Александров, с номер 12 Жани Желязков, с номер 13 Ивайло Лалов, либеро, и с номер 16 Василий Петров, старши треньор Георги Петров, негов помощник Николай Цветков, а за вас този матч ще коментира Николай Марков. Всичко е готово за начало на матча. Първи сервис изпълни Добромир Димитров. И първа атака на Левски. Симеон Александров носи точка за синия отбор. 1-0. Малко ще ми е трудно днес да различавам играчите на Левски, тъй като поне като визия в косата са идентични. Всички са се изрусили по инициатива на капитана Георги Братоев. И ще трябва да разчитам горе-долу на техните номера, за да знам за кой става дума. В прическите са като близнаци. Идеята на това изросяване, както се разбра, е била да покажат отборен дух. Един за всички, всички за един. И ето, че те вече водят с 2-0 след успешната блокада. Братоев на сервис. Той обаче го изкарва извън очертанията на полето на Пирин. Първа точка за гостите от Разлог.
капитанът Катранджиев. Добро спасяване от страна на Петър Каракашев, либерото на разложени. А сега Илиан Бошков носи равенство в резултата 2 на 2. И нова точка за Илиан Бошков. 3 на 2 вече за Пирин. Внимаваше на мрежата доскорошният младежки национал. Сега атаката на Жане Желязков отива в фаул. Друг доскорошен младежки национал. Като споменавам младежките национали, в залата и бащата на Жани, Николай Желязков, легендарният български волейболист, който доскоро бе и старши треньор на младежките национали. Тук е несъмнено да подкрепи своя син. В опита на Левски да изненада фаворита за спечелване на трофея Пирин. Междувременно в редиците на разлог не се разбраха кой да отиграе една топка, която падаше от високо, и точка за отбора на Левски. Симеон Александров изпълни хубав начален удар и това помогна на блокадата на Василий Петров да донесе четвърта точка за Левски. 4 на 4 е резултатът. Отново Симеон Александров на сервис. И това е точка за Левски. Атаката на Илиан Бошков, предполагам, е минала извън на антената, тъй като от моята позиция, където се намирам, не се видя точно пред главния съдия, първия съдия на матча, Добри Добрев. 5 на 4 за Левски. И нова точка за сините след успешна блокада на... Не, имало е игра на мрежата. И точката е за Пирин. Точка за Пирин. 5 на 5 е вече резултата. Ново равенство. Иначе страхотна блокада на Василий Петров, центъра на Левски, която обаче се оказва, че той е докоснал мрежата. Няма да могат да организират атака разложени. Върнаха топката в полето на сините. И чрез Жани Желязков. 6. Нова точка за отбора от София. 6 на 5. Бих казал, че матчът, който наблюдаваме, е голямото дерби от днешния ден. Сега технична игра на Светослав Гоцев. Точка за Пирин. Протестират от играчите на Левски. Предполагам срещу това, че съдията Добрев даде сигнал да се изпълни начален удар, докато Жани Желязко все още бе коленичил на терена да си завърже обувката. Грешка на Пирин сега. Не се разбраха Катранджиев и Добрев. И отново Левски напред, 7 на 6. За мен е странно, че са разрешили на двата отбора да играят в сини екипи, което е противно на правилата. Наистина, отбора на Пирин е с по-тъмни гащета от тези на Левски. Но за вас, уважаеми зрители, може би ще е най-добре да ги различавате по прическите двата отбора. Русите са Левски. Сега Димитър Маринков, блокаут.
И при 8 на 7 за отбора от София. Първо техническо прекъсване. Първо техническо прекъсване. Да ви кажа накратко и програмата на турнира, както и програмата на телевизионните излъчвания. Днес и четирите четвърт финала по програма са от 13, 15, 17 и 19 часа. Разбира се, ако се наложи поради удължаване на някой матч, среща след него да започна с по-късен час, това ще се случи, тъй като залата е само една и терената е само един. След матча, който наблюдаваме в момента, ще бъде срещата между ЦСКА София и КВК Габрово-Габрово. Следват УНСС София срещу Арда Кърджали. И последен матч в днешната програма е между Монтана-Монтана и Марек Юнион и Кони Дупница. Победителите от тези срещи ще играят полуфинали утре. Първият полуфинал е от 15 часа. Всички срещи днес и този първи полуфинален матч утре ще бъдат показани пряко и по Sport Media TV и в специализирания сайт bgvolleyball.com. Вторият полуфинал утре е от 17.30. А финалът е в други ден, в петък, също от 17.30. Тези две срещи ще можете да гледате по Sport Media TV. И да се върнем на терена. Успешна атака на Илиан Бошков. 8-9. И резултатът е 8 на 9. Все още Пирин изостава с една точка, а Светослав Гоцев. Сервис ще изпълни Светослав Гоцев, който непосредствено преди началото на днешния матч бе награден като волейболист на месец февруари в вече традиционната престижна анкета на bgvolleyball.com и пресклуб България. 10-8. Светослав Гоцев за втори път получава това отличие, след като бе волейболист на месец декември. 10 на 8 вече е резултатът, полза на Левски. Иван Латунов изпълни сервис. И блокаут. Благовест Катранджиев, капитана на Пирин, носи 9-та точка за отбора от Разлог. Разпределителя Добри Добрев на сервис. И атаката на Жан Желясков отива в аут. 10, равенство 10 на 10. Добър ми е Димитров, ще спомни началния удар. Отново Добромир Димитров на сервис. Нова възможност за Пирин. Леко удара по топката на Благовест Катранджиев и сега мощна бомба на Симеон Александров. 11 на 10 за 11, Левски. 10. Отбора на Левски показа страхотно израстване през този сезон. 11-11. Сините бяха поети в началото на сезона от специалиста Георги Петров, който до миналата година беше и техен играещ помощник треньор. Сега да технично отиграване на Жанин Желясков по блокалата. 12-11. Точка за Левски, сините излизат напред. 12-11. И работата на Георги Петров с тази група от изключително млади състезатели са тези в екипата на Левски. Успя да постигне едно много добро ниво в началото на сезона. Никой не ги броеше Левски за отбор, който би могъл да има претенции за нещо повече от класиране в средата на таблицата. Но Левски успяха да достигне до петото място в крайното класиране от Суперлигата, от редовния сезон на Суперлигата. И дори предполагам амбициите им за
това да достигнат до медали не са тайна за никого. Макар че първи техен съперник в плейофите ще бъде шампиона ЦСКА София, изключително опитния отбор на червените. Резултатът вече 13 на 12 за Пирин. Най-после излязаха напред фаворитите в този матч. Но след този блокаут на Жани Желясков, ново равенство 13 на 13. Все още като че ли се опипват двата отбора. Изучават се един друг. Така доста внимателно играят. Може би с изключение на сервисите на Симеон Александров. Много рискови. Ето, че той изпрати своя сервис в мрежата и донесе 14-та точка на Пирин. Костадин Гаджанов. На него филето на мрежата му помогна. Но пък на време реагира Георги Братоев там и възможността Жани Желясков да отбележи точка за Левски от атака бе използвана. 14 равни. Началния удар ще изпълни Василий Петров. Василий Петров на сервис. И той изпраща своя начален удар в мрежата, въпреки че не бе особено рисков, не вложи сила. 15-14. Неуспешен опит за флот. И отново точка предимство за Пирин. Рамо до рамо вървят двата отбора в този полуфинал. Сега чудесното играване на Добромир Димитров. Трудна бе за него тази втора топка, но той догони и дори успя да организира атака. 15-15. Но се стига до ново равенство. 15 на 15. Има някакви претенции старши тренерът на Левски, Георги Петров. Предполагам, за резултата става дума. И на мен ми се струва, че се стигна до някаква грешка в резултата. Не че го следа точка по точка, но в един момент, както Левски водеха, изведнъж нещата се обърнаха в полза на Пирин. Докато аз ви разказвах за възхода на Левски през този сезон. И предполагам, че с оглед на това, което показва лаптопа на статистика на Левски Росен Русанов, сините имат претенции за сгрешен резултат. До промяна поне за сега не се стига, но вторият съдия Стоян Барев отива да разговаря с Добромир Добрев, първия съдия на матча. Интересно до какво решение ще се стигне. Мисля, че бе и отнето една точка от актива на Пирин. Поне това показва таблото. Според таблото резултатът също е 15 на 14 за Левски. Бе коригиран. Правилен е бил протестът на Георги Братоев. Сега се наложи Георги Димитров да реагира, след като сервисът бе омекотен от филето на мрежата, а след това 16-4. Георги Братоев, капитан и разпределител на Левски, успя да изненада противника, атакувайки втора топка и постигайки 16-та точка за отбора на Левски. И така, второ тактическо прекъсване при 16 на 14 за символичните домакини от София. Отборът на Пирин несъмнено е фаворит за спечелването на Купа България, с оглед на това, че отборът бе доста безкомпромисен в редовния сезон от първенството на Суперлигата. Завърши на първо място и то с убедителен аванс пред втория Марек Юнион и Кони. Очевидно работата на Мирослав Живков също се казва
своето влияние върху играта на отбора, въпреки че Пирин бе напуснат от един от най-талантливите си играчи през миналия сезон, Николай Пенчев. И не само от него. През тази година отборът показва много солидна игра. Няма го и плеймейкъра Константин Митев, друг национал. Но младият Добромир Димитров се справя превъзходно с задачата си на плеймейкър. А основно сега спречкване през мрежата. Жан Желясков не трябваше да реагира така остро. Топката го удари в крака очевидно. При преземяването си. Правилно отсъждане на първия съдия. Точката е за Пирин. И играчите от Разлог имаха претенции към Жани Желясков, че не си признава. И младият диагонал на Левски реагира по-остро, отколкото трябваше. До картони не се стигна. Вместо това почивка за Георги Петров да по-успокои малко топката. Резултатите 16 на 16. Аз да продължа мисълта си за отбора на Пирин. Несъмнено най-силното звено на отбора от Разлог, това са центровете Костадин Гаджанов и Светослав Гоцев. И двамата играят феноменално през този сезон. И на блокада, и в атаката си през центъра. Изобщо без тяхно участие съм убеден, че Пирин нямаше да бъде отбора, който е в момента убедителен лидер в първенството. И много сериозни шансове да спечели първата си шампионска титла в историята. Разложени никога не са печелили турнира за Купа България. Така че кой да от двата трофея за тях през този сезон би бил наистина исторически. Стигали са до второто място разложени два пъти в турнира за Купа България, един път в първенството. За разлика от тях, спечелването на титли и купи за отбора на Левски е нещо нормално. Имат солиден актив в това отношение в историята. Междувременно още две точки за Пирин, 4 поредни вече и резултатът е 18 на 16 за Пирин Балканстрой. Нова възможност да организират атака. Благовеска Транджиев безкомпромисен, добре бе намерен от Добромир Димитров. Пета поредна точка. Несъмнено, отборът на Пирин е доста по-опитен от този на Левски. Макар че и в него има доскорошни младежки национали, като либерото Петър Каракашев, като разпределителя Добромир Димитров. Бих казал, в предишното котило бе и Светослав Гоцев. Но все пак има и опита на Благовеска Транджиев, например, капитана на Пирин, който носи стабилност на играта и, както вече казах, и двата центъра, които наистина са измежду най-талантливите на този пост със сигурност в българското първенство, може би изобщо сред българските волейболисти. Явно, че постът на централен блокировач е един от тези, за които България вади много качествени състезатели. Доста предполагаме затруднен старши треньорът Радостин Стоечев, старши треньорът на националите, имам предвид, при избора си с кои центрове да играе в официалните срещи на лъвовете и кои да повика. Наистина много качествени играчи. Атаката на Жан Желясков е фаут. 21-16. Той опита да повлияе на решението на съдията, като посочи, че е била докосната топката от блокадата, но
Но не, вече 21 на 16. И най-после Илиан Бошков греши своя сервис и прекъсва серията си от 7 поредни точки, които успяха състезателите на Пирин да постигнат. 17 на 21. Продължават да разговарят с съдията, състезателите на Левски. Нещо недоволства капитанът Георги Бръдкоев. Чудесна атака през центъра. Светослав Гоцев показа класа и при 22 на 17 самият той ще изпълни начален удар за Пирин. И ако до второто техническо прекъсване двата отбора вървяха рамо до рамо, дори с лека инициатива от страна на Левски, имаха две точки аванс на второто техническо прекъсване. След това серия от точки за Пирин доведе нещата до солидна преднина в тяхна полза. В момента 4 точки, 22 на 18. Сервис за Левски, Иван Латунов, представител на Кърджалийската школа. И това е успешна блокада за Левски, 19-та точка. Вложи сила в удара си Благовеска Транжеев, надявайки се топката да излезе в аут след отразяването и от блокадата. Но тя попадна в полето на Пирин и Мирослав Живков на своя ред ползва правото си на почивка. Значи закачките между отборите през мрежата продължават. На излизане от терена Георги Братоев пак нещо се опита да разговаря с състезателите от разлог. Малко музика като за плажен волейбол в зала с Каптопара в Благоевград. Край на почивката. При 19 на 22 сервис за Левски ще изпълни Иван Латунов. Много технично Доромир Димитров излага блокадата на Левски. Направи жест, едно ще играе с центъра, но подаде топката в зона 4 и точка за Пирин, 23 на 19. А ето и Костадин Гаджанов показва класа. И с блокада носи геймбол за Пирин, 24 на 19. Пет поредни възможности за отбора от разлог да затвори първия гейм в своя полза. На мястото на номер 6. В игра номер 7. Смяна в отбора на Левски с номер 17 в игра влиза Златко Кьосев на мястото на Димитър Маринков. Димитров. Техничен сервис с помощта на филето влезе в полето на Левски. Жани Желязков продължава да е досън и това му помага да спечели 20-та точка за отбора на Левски. Братоев ще изпълни начален удар, рискува го и успява. 21-24. Либерото на Пирин Петър Каракашев не успява да се справи с посрещането и вече 2 от 5-те геймбола са спасени. Съответно Мирослав Живков реагира незабавно и взе втората си почивка за този гейм. И на тази почивка. 21 на 24. И отново Георги Братоев, предполагам, няма какво да губи отбора на Левски, освен да рискува на сервис при тази ситуация. И отново успява с
след силния сервис, възможност за контра на Симеон Александров и бомбардировача на сините, бих нарекал изключително отскокливия играч с много мощен удар в атака Симеон Александров. 22 на 24, вече 3 спасени геймбола. Отново Братоев. И отново много добър сервис. Този път обаче блокаут носи точка за Пирин и при 25 на 22 вече 1 на 0 гейма за символичните гости от Разлог. Иначе блокаута на Левски бе на мястото си, но Костадин Гаджанов атакувал по топката достатъчно силно, за да излезе тя в аут и да донесе първия гейм за отбора на Пирин. Иначе съставът на Левски наистина показва отборен дух. Всички до един, без изключение, са изросили косите си за този турнир. Изключение прави, може би, старши треньорът Георги Петров. Наистина би било много интересно да видим и него в сезросена прическа. Да поскрие малко прошарените от годините коси. И може би това щеше да се случи, ако беше станало миналия сезон, когато Петров беше играещ треньор на сините. Тогава и той трябваше да покаже този отборен дух и наистина да видим и него изросен. Сега обаче той предпочел да запази по-официален вид. Виждате го с костюм. Води срещата с костюм и риза. Наистина много професионално от негова гледна точка. В някои от добрите професионални лиги по света, които би трябвало да ни служат за пример, обличането на костюми от страна на техническото ръководство на отбора, старши треньор и помощник и хора от щаба е задължително. При нас не е така, но ето че Георги Петров се показва като истински професионалист. А междувременно всичко е готово за началото на втория гейм. Припомням ви, 1 на 0 за Левски. Извинете, 1 на 0 за Пирин. Първият гейм. 25 на 22 за отбора от Разлог. С атака на Йордан Желясков. Първа точка за Пирин във втория гейм. 1 на 0. Сега блокадата на Пирин спира атаката на Симеон Александров. 2 на 0. Не виждам никакви промени в седморките и на двата отбора в сравнение с първи гейм. Отново блокадата на Пирин на мястото си, но Симеон Александров внимава. 1-2.
И успява да унесе първа точка за Левски в този гейм. Продължават закачките между двата отбора през мрежата. Може би е крайно време първият съдия Добромир Добрев да направи забележка, докато нещата не са излязли извън контрол. Имаше дори поводи за картони през първия гейм. Но той не показа такива. Сега страхотен ас на Георги Братоев. И сините изравняват 3 на 3. Има солидна гитка от отбора на... има солидна гитка от Разлог за този матч. Знаете, Разлог не е много далече от Благоевград. И съответно фен клуба на отбора на Пирин се е организирал да подкрепи своите, въпреки че срещата е в делничен следобед. Не знам дали чувате подкрепата на гитката за своя отбор. Може би е по-добре някои неща да не ги чувате. А междувременно резултатът е 4 на 3 за отбора на Левски. Симеон Александров опита със сила, но изкара топката извън очертанията на терена. 4 на 4. Рукавата на Светослав Гоцев и Илиан Бошков спря атаката на Жан Желясков. Точка за Пирин, 5 на 4. Йордан Желясков на сервис. Бошков. Блокаут носи шеста точка за Пирин. 6 на 4. Добре играе Илиан Бошков в днешния матч. Йордан Желязков. Неубедително посрещане на Димитър Маренков. Той ще такова сега. И с техничен удар успя да излъже блокаута на Пирин. Точка за Левски, 5 на 6. Много хубав сервис на Василий Петров. Все пак успяха да отиграват играчите в по-тъмно сини. 7-5. След което изработиха и седмата си точка в този гейм. 7 на 5. А зала с Къптопара все повече и повече се пълни за моя изненада. Но, казах ви преди малко, в 1 часа в сряда след обед наистина не очаквах, при положение, че никой от отборите не е реален домакин. Не очаквах, че ще има много интерес от страна на публиката, но очевидно турнирът предизвиква нужда интерес и сред благоевградската общественост, тъй като виждам, че освен агитката на отбора от Разлог, която окупира малък сектор, един сектор от залата, почти всички други места, да кажем, че залата е пълна на 2/3. 8-6, първо техническо прекъсване. А при резултат 8 на 6 за Пирин, идва и първото техническо прекъсване в втория гейм. Доста млади хора виждам по трибуните в зала с Къптопара. Благоевград е известен академичен център в България с доста учебни заведения, както висши, така и средни. Съвсем близо до залата има някои големи гимназии и университети. Предполагам, това също допринася за броя на публиката.
Иначе залата е наистина много кокетна, много симпатична и достатъчно голяма за мачове по волейбол. Като капацитет е с 1200 седящи места. Бих казал, че в момента около 800 от тях са заети от зрители. Предполагам за по-късните мачове, когато свърши работния ден, залата ще се напълни. Това е блокаут. Няма защо да спорят състезателите от разлог. Правилно отсъждане на Добри Добрев. Точката е за Левски. 7-8. Димитър Маринков на сервис. И сега точката е за Левски. Атаката на Йордан Желязков е в аут. Равенство 8-8. Равностойно върви и този втори гейм. Припомняме, че в първия нещата вървяха доста равностойно до второто техническо прекъсване. 9-8. Сега Гаджанов носи деветата точка на отбора на Пирин. Лично отиграване на Георги Братоев след едно неубедително посрещане. Той успя да организира атака, но все пак блокадата на Пирин успя да реагира. И 10-8. Добромир Димитров на сервис по филето. И точка постигната от центъра на Левски. Иван Латунов. Самият той изпълнява начален удар за сините. 9-10. И сега Василий Петров с чудесна атака през центъра. Отново възстановява равенството. 10-10. Иван Латунов ще изпълни началния удар за Левски волей. А сега мощна атака през центъра и на, за отбора на Пирин в лицето на Костадин Гаджанов. 11-10. За Пирин, този път Илиан Бошков. Блокаут и 12-10 за отбора на Пирин. Виждам, че Георги Петров готви смяна. Да, в игра ще се появи. Не му бе разрешена смяната. Я поиска достатъчно бързо и на време. Ето сега ще бъде извършена смяната в отбора на Левски. Смяната става на Левски воле. На мястото на номер 16, в игра номер 15, Цветан Петров. Да, наистина, спокойно можеше и да не бъде правена тази смяна. Двама близнаци се смениха. Излезе Василий Петров. На негово място брат му близнак Цветан Петров. Спокойно можеше и да обратното, ако не бяха номерата на фланелките, според които би трябвало да ги различаваме. Иначе Цветан е по-скоро обичайно играе като диагонал, но сега взе мястото на Браци в центъра на постройката на Левски. А резултатът е вече 14-11 за отбора на Пирин. 14-11. Носене. И Георги Петров подготвя нова смяна.
Отново закъсня смяната. И отново не е разрешена. Чудесна атака на Симеон Александров. Опита на Добри Димитров да плунжира и да спаси топката. Не бе успешен, но пък много атрактивен. На мястото на номер 6. И ето е и смяната в Левски. Отново Златко Кьосев влиза в игра и взема мястото на Димитър Маринков. Тази смяна бе извършена в края на предишния гейм. И това е блокаут. 15-та точка за Пирин. 15-12. Йордан Желязков. Йордан Желязков. Мощна бомба втора линия на Симеон Александров. Наистина много израсна през годините Симеон Александров. Той неизменно е в София от няколко сезона сам, състезател на Левски. Тази година го наричат машина за точки. Може би двамата с капитана Георги Братоев са най-добрите играчи на синия отбор през този сезон. И не бих се изненадал, ако старши треньор на националния отбор Радостин Стойчев обърне внимание на този състезател и да му даде шанс поне в разширение на национален отбор. А второто техническо прекъсване в втория гейм идва при резултат 16-13 за отбора на Пирин. Този път разложени имат аванс от 3 точки в първия гейм. При второто техническо прекъсване сините от София водеха с 2 точки предина. Но в крайна сметка загубиха гейма. Да видим сега как ще се развие тази част. Отново страхотно отиграване на Братоев и Симеон Александров. Наистина много красив отскок, красив замах. А след този ас на Жани Желязков равенството е възстановено 16-16. Диагоналите и на двата отбора, които наблюдаваме, са с фамилията Желязков. 17-16. И ето, че Левски успя да излезе напред. Непосредствено след второто техническо прекъсване. 4 поредни точки за Левски. Вече с една напред са софиянци. Мирослав Живков своевременно поиска почивка. Бих казал, за сега този гейм се развива огледално на предишния. И тогава след 16-14 за Левски на второто техническо прекъсване. Поредица от точки, в случая 7, донеска обрат за отбора на Пирин. Сега се случва обратното. Левски успява да обърне тима от разлог. Жани Желязков ще изпълни началния удар. Много Жани Желязков на сервис.
И този път страхотна защита на Симеон Александров след бомбената атака пред центъра на Светослав Гоцев. Сега Левски ще има възможност да организира атака. Жани Желязков във втора линия. И точка за Левски. 18 на 16. Това е пета поредна точка за отбора от София. Няма състава на Пирин. Ето, че Живков прибегна към смените. В игра номер 15 Радослав Попов. Игра, вече виждаме Радослав Попов с номер 15. Той замени Илиан Бошков. И точката отново е за Левски. Атаката на Благовест Катранджиев по правата не попадна в полето на Левски. Вече три точки преднина за сините. Наистина огледално се развиват двата гейма до сега. Сега обаче Жани греши сервис, прати го в мрежата и серията от точки за Левски е прекъсната. Все пак две аванса имат сините в този момент. 19 на 17. Но Светослав Гоцев от Пирин изпълнява начален удар. Греши го. Леко несериозно, като че ли подходи към сервиса си състезателят на Пирин. 20 на 17. Точка за Пирин. 18-20. Жанен Желязков. Продължава разиграването и Симеон Александров. Бомбен удар по правата. Наистина невероятен нападател е 21, Симеон. 18. Значи 21 на 18. Иван Латинов. Смяна в състава на Пирин Балканстрой. На мястото на номер 15. В игра си завръща номер 16 и Ян Бошков. Продължава това разиграване. Много възможно за Симеон Александров и с супер сила. Блокаут и точка за Левски 22 на 18. 22-18. А сега до мен е легендарният български волейболист и доскорошен старши треньор на младежкия национален отбор Николай Желязков. Както ви казах, той е тук да наблюдава най-вероятно играта на своя син. Как оценяваш матча до тук? Матчът е равностоен, много е важен този втори гейм, как ще завърши, защото при победа на Пирин нещата стават много трудни за младия отбор на Левски. Имат за сега шансове да изравнат резултата в геймовете. Борят се момчетата за сега. Как оценяваш играта на Жани? Предполагам най-много се фокусираш върху нея, естествено. Аз съм бил винаги много критичен към неговата игра. И има още резерви в неговата игра. Особено в топките, които са подадени на лична блокада, трябва да бъде по-категоричен. Лошите топки си ги отиграва в общи линии, но когато е оставен на лична блокада при добро посрещане, има резерви. Но като цяло отбора на Левски е съставен от млади състезатели, както и той, те са на по 19 години, на 18 години има момчета вътре, съвсем нормално да правят такива детски грешки. Като че ли малко се изпусна и нервите по време на първия гейм? Аз мисля, че една от тактиките, които Пирин в началото приложи да провокира, се видя. Вината в случая не беше негова, а беше от страна на мисля, че на Гаджанов. Но те са си такива. Те са това играят, това са известни, така че съвсем нормални неща. И все пак любопитно ми, вечер вкъщи възпитаваш ли го да бъде по-здържан на терена и да не се подава на такива провокации? Аз не мисля, че трябва да бъде сдържан на моменти, защото в крайна сметка има моменти, в които трябва да не си сдържан.
Добре, и малко преди да е завършил този втори гейм, ще помоля някаква крайна прогноза за този мач. Би ли се ангажирал, а също и за турнира? Аз мисля, че фаворит за турнира, въпреки така вървене 24 на 21, мисля, че фаворит за турнира е Пирин. Той е като цяло най-стойностният отбор от всички. Но купата е такъв турнир, който винаги е имал изненади. Това е мачовете са мачове нокаут, без втори, без поправителен и условията в залата са нови за всички. Едно малко подценяване, тъй като цяло отборите са млади, винаги могат да бъдат очаквани изненади. Добре, благодаря ти за това включване и приятно гледане. И така, при резултата 24 на 21 за отбора на Левски. Почивка ползва отбора на Пирин. Три поредни геймбола за Левски. Симеон Александров ще изпълни началния удар за Левски волей. Александров на сервис. Рисковано по филето. И това е точка за Левски. Разложени. Помислиха, че са постигнали блокаут. Атакуваха по блокалата на Левски. Надявайки се топката да излезе в аут, но и след това оставяха, въпреки че тя така с една сравнително бавна траектория намери празно място в полето на сините. На сините от разлог. И равенство в мача 1-1. Припомням ви, в първия гейм победата бе за отбора на Пирин след 25-22, а във втория за отбора на Левски 25-21. И както вече ви споменах, двата гейма се развиха огледално. Равностойно до второто техническо прекъсване с в първи гейм леко предимство на Левски, във втория леко предимство на Пирин, след което с серия от точки веднага след второто техническо прекъсване бе постиган обрат, който бе задържан до края на гейма и така 1-1. Основните организатори на този турнир, пресъщето на Българска федерация волейбол и Национална волейболна лига, Христо Апостолов. Първо ще ви попитам, как се справя лигата именно на залата в Благоевград? Айденов като вице-президент на лигата също бе запознат с залата. В крайна сметка приехме и други оферти, които имаше като желаещи да приемат домакинството. Преценихме, че все пак 15-я по големина град в България да няма
волейболен клуб. От една страна е голям пропуск, може би и на нас, а може би на самата общественост. Решихме в крайна сметка да дадем домакинството в Благоевград, където срещнахме уникална подкрепа от местното общинско ръководство, за което използвам възможността и да им благодаря. И мисля, че до момента се получава всичко така, както трябва да бъде. Самите треньори и играчи вчера изразиха задоволството си от това, което виждат, но мисля, че журналистите най-добре могат да ги попитат, за да не кажат, че ето от лигата си правят сами реклама за това нещо. Да, наистина така, аз вече го споменах в ефир, че залата е много приятна, много просторна, има място за всичко, така да се каже, и побира и доста зрители. Приятно съм изненадан и от факта, че може би две трети от залата вече е пълна, въпреки че става дума за един делничен следобед. Очаквахте ли го това? Аз лично не го очаквах, още повече, че отбор домакин липсва. Да си призная, аз също не очаквах в днешния ден специално, то още на от първия двобой, който все пак е през седмицата, в обедно време, наистина да дойдат 600-700-800 човека. Залата събира 1200 седящи и това може само да ни радва, тъй като бяхме получили така известни упреци, ама в Благоевград няма волейбол, ще дойдат ли хора? Ами мисля, че до момента се получава празника, така или иначе има хора, хубаво, че има и така колоритна гитка от Разлог. Надявам се, че за полуфинала, утре и за финала, разбира се, залата ще бъде пълна и в крайна сметка печели ще бъдат не само 12-те на игрището и всички фенове на волейбола. А дали зад избора на залата не стоеше и така скрития замисъл, евентуално ако двата фаворита, Марек и Пирин, стигнат до финал, наистина се получи една страхотна атмосфера тук, тъй като и двата града, Дупница и Разлог, са близо и така Благоевград е посредата между тях. Наистина, и това съм го чувал, че едва ли не се е подготвил финал Дупница срещу Разлог, но в крайна сметка никой не е изхождал от тази гледна точка. Ако погледнем реално, другият вариант за домакин бе град Добрич. Все пак всеки един от 8-те отбора трябваше да пътува до Добрич. Малко или много, едно такова гостуване на един клуб, дори само за една среща, щяха да отидат около 2000-2500 лева. Мисля, че с домакинството на един град като Благоевград се спестиха доста разходи за самите клубове. Все пак и като условия, все пак и като пътуване, някои прецениха да пътуват в деня на мачовете, което все пак в тези трудни времена, мисля, че малко или много е някаква помощ на тези клубове. Добре, понеже си официално лице, няма да те питам за прогноза за този турнир. Ще ти благодаря за това включване, ще ти пожелая лека работа в следващите 3 дни. Благодаря и аз и се радвам, че БГ Волейбол и Спортмедия имат възможността да излъчват всички двобои, които да достигнат до по-голяма част от феновете в България. За което, разбира се, заслугата и на Национална волейболна лига, която предостави правата. Благодаря още веднъж. Още веднъж благодаря и аз. Да се върнем на терена. Третият гейм започна. А резултатът вече е 5 на 2 за отбора на Пирин. А всъщност за отбора на Левски, извинете. Сините тръгват към една изненада, бих казал, ако след като успяха да изравнят, вече водят с 3 точки в началото на третия гейм. Наистина, отбора на Левски в никакъв случай не е състав, който трябва да бъде подценяван. И ако случайно са си позволили разложени да не се мобилизират напълно за този матч, могат да бъдат неприятно изненадани. Доста е трудна програмата на Пирин по пътя към финала, за който не е тайна, че Пирин са основен фаворит. И все пак те имат да преминат през силния състав на Левски днес. И ако успеят да го сторят в утрешния полуфинал, разложени ще трябва да се изправят срещу, вероятно, срещу шампиона ЦСКА София, който има задачата пък да се справи с непредвидимия, бих казал, отбор на КВК Габрово. Така че пътя до финала да ти минава през Левски и ЦСКА, според мен означава, че трябва да си дошъл на този турнир пределно мобилизиран.
по-благосклонен бе жребия към другия основен кандидат за участие в финала и за спечелване на трофея, Марек Юнен и Кони Дупница. Фаворит, защото дупничани завършиха на второ място в редовния сезон от Суперлигата. Също доста стабилен сезон за тях. Днес те трябва да преодолеят отбора на Монтана. Монтана да също доста корав отбор, леко непредвидим, но все пак може би не е съвсем от класата на Левски. След което утре имат задача да играят с победителя от четвъртфинала между УНСС София и Арда Кърджали. Но достатъчно с това лирично отклонение да се върнем на терена. Отбора на Пирин успя да обърне резултата и вече води с 7-6. И вече 8-6. Наистина невероятен обрат. Сините имаха доста солидна преднина в началото на гейма. Но сега първото техническо прекъсване идва при резултат 8-6 за отбора на Пирин. Разложени, сякаш ме чуха, като казах, че нямат право да подценяват отбора на Левски и трябва да са напълно мобилизирани, ако искат да изкуват победата в днешния матч. На прекъсването Йордан Желязко ще изпълни начален удар за отбора на Пирин. Нова точка за Пирин. 9-6. Иначе в игра с отбора на Левски виждаме влезе като резерва през първите два гейма Златко Кьосев. Сега той е в седморката на софиянци на мястото на Димитър Маринков. Други промени не виждам в двете постройки. Късата е серията на Пирин. 7-9. Близнакът с номер 16 на екипа. А това би трябвало да е Василий Петров. Току-що изпълни сервис за отбора на Левски. 10-7. Освен ако двамата тайничко не са си сменили фанелките на почивката, което разбира се е в рамките на шегата. Не би имало никакъв смисъл в това. 8-10. Жани Желязков ще изпълни началния удар. Жани Желязков на сервис 8-10. Точка след тази атака от втора линия на Жани Желязков. 9-10. Този път обаче балонен сервис на Жани.
И 11-та точка за Пирин. Почти бяха стигнали до изравняването Левски, но отново две точки аван за гостите от Разлог. Гоцев изпраща сервиса си фаут. Точка за 10. Отбора на Левски. 10 на 11. Златко Гьосев ще изпълни началния удар. Златко Кьосев на сервис. Добра атака на Йордан Желязков. 12 на 10. Добри Димитров ще изпълни начален удар. Един от героите на Беларус 2010 година. Знаете, тогава младежка национална отбор на България достигна до сребърните медали в Европа. Като сред 11, подопечните на Мирослав Живков, които са на терена в момента, виждаме цели двама от този състав, воден от Николай Желязков, Добри Димитров и Петър Каракашев. И двамата бяха по-скоро сред петте резерви тогава в Беларус. Но също имаха своя принос за невероятния успех на българските лъвчета. Каракашев тогава не бе в ролята на либеро, по-скоро резервен посрещач. Димитров бе втори разпределител, резерва на Борислав Георгиев, който е състезател на Славия. Славия София. Вече три точки аванс за Пирин, 14 на 11. Благовест Кастранджиев на сервис. Добра атака на Жанин Желязков по блокадата, блокаут. Желязков. О, блокадата. Двойна блокада имаше пред очите на Желязков, но той успя да я надиграе. С удар, силен удар по нея. По диагонала. И през 16 на 12 за Пирин. Второ техническо прекъсване в третия гейм. Прекъсването, отново сервис на Костадин Гаджанов. Възможност за Левски да организират атака. Успешна. Точка постигната от Симеон Александров в атака. Самият той ще изпълни сервис сега. Десна атака през центъра на Пирин на Светослав Гоцев. 17-13. 13 на 17. Блокаут на Жан Желязков носи 14-та точка за отбора на Левски.
И смяна предприема Георги Петров. Този път за изпълнение на начален удар. Се сменят отново двамата близнаци. Цветан Петров ще изпълни сервиса вместо неговия брат-близнак Василий Петров. Но Светослав Гоцев отново е безпощаден през атаката си през центъра. 18-14. Илиан Босков. До сега успява да поддържат инициативата си в този гейм разложени, но Левски не се предава. Златко Кьосев с много мощна атака. Няма особено висок ръст Златко Кьосев, но и той, подобно на Симеон Александров, явно има доста голям отскок, което му помогне да донесе 15-та точка на отбора на Левски. Сега Йордан Желязко заслужи аплодисментите на публиката с този страхотен блокаут. Отново 4 точки предимство за Пирин. 19-15. Иначе виждам, че отборът на ЦСКА вече е в залата. Шампионите ще играят в следващия матч с отбора на КВК Габрово, който би трябвало да започне в 15-0-0. 16-19. Ако, разбира се, този матч, който наблюдаваме в момента, Златко Кьосев завърши на време. Припомням ви, уважаеми зрители на Sport Media TV и на bgvolleyball.com, че днес ще можете да наблюдавате всички 4 срещи от четвъртфиналите на този турнир за Купа България по волейбол. Но имайте предвид, че стрима, който наблюдавате в момента, ще в един момент ще приключи след края на матча. Ще трябва да си отворите следващия стрим за следващия матч. А междувременно 20-17. Пирин, вика гидката от разлог. И почивка за Георги Петров. До прекъсване по отбора на Левски волей. Три точки аван за отбора на Пирин. Стана дума за шампиона ЦСКА. Червеният тим е и настоящ носител на Купа България. В финала миналата година червените успяха да победят отбора на Пирин и да завоюват трофея. Сега, естествено, те също са сред претендентите за спечелването на тази купа. И въпреки, че останаха на четвърто място от редовния сезон в Суперлигата, те не крият амбициите си, въпреки финансовите проблеми в клуба, отново да достигнат както до шампионската титла, така и до Купа България. И това е съвсем нормално, иначе ЦСКА нямаше да е ЦСКА, ако не се стреми към върха. Също се отнася и за Левски, разбира се, другия столичен гранд, който играе равностойно с фаворита Пирин, но за сега в третия гейм отстъпва с, вече с 5 точки, 17-22. Припомням ви, че резултата в геймовете е 1-1. Левски воли на място номер 17, в игра номер 6 Димитър Маринков. Сега Златко Кьосев бива сменен в отбора на Левски, на негово място Димитър Маринков, който бе титуляр в първите два гейма. Добре, Димитров на сервис.
Симеон Александров спрямо от блокадата. Нова възможност за Левски. Отново Симеон. И отново спрямо от блокадата. Този път Жанен Желязков опита атака. Спасяване на Илиан Бошков. И сините ще имат още една възможност за атака. Този път Симеон Александров безкомпромисен. 18-22. Смяна в състава на Левски. Пълна смяна в отбора на Левски. Близнак за близнак. Василий Петров се връща на терена на място на брат си Цветан Петров. Латунов на сервис. Праща го обаче в мрежата. 23-та точка за Пирин. За радост на гидките от Разлог. 23-18. Благовест Катранджиев ще впълни началото. Катранджиев на сервис, капитан на Пирин. И точката е за Пирин, след като атаката на Симеон Александров 24-18. Отиде фаут. И това е геймбол. 6 поредни възможности за Пирин да затворят този гейм. Катранджиев на сервис. Този път Александров с успешна атака. По блокадата. 19-24. Смяна в състава на Левски. Получава Симеон Александров някакво предупреждение от Добри Добрев. Предполагам за начина, по който се зарадва на точката си. В интерес истина, той изобщо не се и зарадва. Просто така хвърли един хладен поглед към противника. Но правилника по принцип забранява при отбелязване на точка радостта да е насочена с някаква агресивност срещу противника. И междувременно край на този трети гейм. Този път сравнително убедителна преднина за отбора на Пирин. 25-19 и символичните гости от Разлог повеждат в този първи четвъртфинален двобой с 2-1 гейма. Гостите в залата с малко ретро. Край на почивката между третия и четвъртия гейм.
Седморките на двата отбора отново са на терена. В отбора на Левски отново в стартовия състав за този гейм е Златко Кьосев, подобно на третия гейм. А постоянен в избора си за стартов състав в геймовете до сега е Мирослав Живков. Така е и в този четвърти гейм. И точката, първата точка е за отбора на Пирин. Носи е Илиан Бошков. Знаете, отборите, които са в Суперлигата, се включиха в това издание на турнира за Купа България от 8 на финалите. Жребия отреди на Левски Волей да гостува на Черноморе Баск Варна в 8 на финален матч, в който сините бяха безкомпромисни. Те постигнаха разгромна победа на сред Варна с 3 на 0. Като че ли малко по-трудно бе за Пирин Балканстрой, въпреки че имаха съперник от втория ешелон, втородивизионния Добруджа 07 от Добрич, доста позатрудни своите гости от Разлог. И все пак Пирин успя да изкове чистата победа в зала Добротица. Но след доста оспорвани битки в отделната гейма, особено в първата част, която завърши пред 26-24. И това всъщност е втория матч за всеки от двата тима в турнира за тази година. В момента резултатът е 2-3, води отборът на Пирин, а на сервис е Симеон Александров от Левски. Много се опита с много сила да изпълни началния си удар, но изпрати топката в мрежата. 4-2. 4-2 за Пирин. Йордан Желязков на сервис. Сега Кьосев с бомба носи третата точка на отбора на Левски. Сега атаката на Илиан Бошков отива в аут. Равенство 4-4. Петров. Ново Бошков. Този път безпощаден. Топката се удари в гърдите на Симеон Александров. Не знам как не му изкара дъха. Доста силна атака на Илиан Бошков. 5-4 за отбора на Пирин. Златко Кьосев обаче възстановява равенството 5-5. Чудесна атака на младия нападател на сините. Технично отегряване на Светослав Гоцев пред центъра. 6-5 за Пирин. Гоцев на сервис. Жани Желязков изпраща атаката си фаут. И обаче две точки преднина за разложени. 7-5. Шест, седем.
Сега обаче грешка от сервис на Гоцев. И отново само минимална преднина за отбора на Пирин, 6-7. Георги Братоев се възползва от възможността за контра и изравнява резултата 7-7. Отново погледа му след отбелязването на точка бе насочен към противниковите състезатели, но не получи предупреждение от съдия Добромир Добрев. Много добра изява на Братоев. Отново той на блокада успя да умикоти топката. Наложи се на либерето да подаде за атака. Технично отиграване на Симеон Александров и отново възможност за Левски през центъра Иван Латунов. 8-7. Блокаут. Прави честа Костадин Гаджанов, че си признава, че е докоснал топката, макар че се видя от всички и не знам защо имаше протести изобщо за това решение на Добри Добрев. И Левски излизат напред в резултата 8-7 на първото техническо прекъсване. На задължителната пауза Златко Кьосев. И нова точка за отбора на Левски след тази атака фаут на Пирин. И вече две точки аванс за отбора от София. 9-7. Много добро включване на Златко Кьосев, би казал. А сега Гаджанов през центъра заби страхотен пирон по лето на Левски. 8-9. Тази атака 8 за Левски. 10-8. Точката е за Пирин, блокаут след атаката на Илиан Бошков. 9-10. Катранджиев на сервис. Жан Желязков, мощна атака, възможност за блокадата на Левски. Протестира срещу това решение на съдиите. Мирослав Жеков, струваме се, че е прав. 11-9. Единоборството беше над филето на мрежата. Поне на мен така ми се струва. Аз съм точно на средата на игрището, т.е. виждам много добре филето. Но не е толкова добре, колкото първия съдия, разбира се. Така че отсъждането бе за точка на Левски. 10-11. 10-та точка за Пирин, 10-11. Гаджанов на сервис. Той го изпраща фаут и отново две точки аванс за сините.
каква грешка? Каква грешка на Василий Петров? Вместо да донесе точка за Левски при тази удобна точка над мрежата, той побутна топката в мрежата и тя остана в полето на Левски. Точка за Пирин. Недосва се сам на себе си Василий Петров. А Златко Кьосев отново с отлична проява в нападение. 13-11. И отлична блокада на Златко Кьосев. 14-11. Много, много добре се включи младият състезател на Левски. Той, припомня ви, че в първите два гейма не бе сред титулярите на Георги Петров. Влезе като резерва, но за третия и четвъртия гейм той е в стартовата седморка. Вече 14-11 за отбора на Левски и правото си на почивка ползва Мирослав Живков. А в залата звучат испански шлагери. Разбира се, в съвременен ремикс. И така, край на тази почивка. Русите от София са се устремили към вкарване на този четвъртфинален двубой в тайбрек. Да видим. За сега в четвъртия гейм водят с 3 точки, 14-11. Вече само две след тази атака през центъра на Светослав Гоцев. 12-14. Бошко ще изпълни сервис. Атаката е фаул, да, няма докосване на блокадата, така че 13-14. Грешка на Иван Латунов, нападение, и вече само точка аванс за сините. 14-13 за Левски и почивка за отбора на Георги Петров. Края на този двубой на двата отбора от следващия четвъртфинален матч, КВК Габрово и ЦСКА София, ще бъде дадено достатъчно време за загрявка на терена. 15-13. Така че първоначално запланувания час за началото на втория четвъртфинал, 15 часа, по всичко личи, че няма да бъде спазен и срещата между КВК и ЦСКА ще започне малко по-късно. Катранджиев носи точка на отбора на Пирин. 14-15. Гоцев ще изпълни начален удар. Бомба на Симеон Александров и второ техническо прекъсване при резултат 16-14 за отбора на Левски. Thank you.
Вече виждам залата и отбора на КВК Габрово. Отбора на ЦСКА от доста време разтяга край крайната линия на игрището, докато габровци те първа започват своята подготовка за предстоящия полуфинал. Извинете, четвъртфинал. Напомням ви, че и него ще можете да гледате пряко по Sport Media TV и в специализирания сайт bgvolleyball.com. Технично, много технично отиграване на Симеон Александров. Не му бе удобна топката за обичайната бомбена атака. А и видя солидна блокада пред себе си, затова много технично той прехвърли блокадата и намери празно място в полето на Пирин. Сега грешка на Гаджано в центъра и на него не му бе удобна тази топка. Четири точки аванс за Левски и Мирослав Живков прави опит да прекъсне възхода на сините с нова почивка. А сега мотивираща музика от Швеция, от групата Europe, която си спомня много добре от моето детство. Много бомба на Симеона Александров, но и чудесна защита на Сапирин, която бе последвана от атака с блокаут на Йордан Желясков. Авансът на сините е намален на 3 точки, 15 на 18. Сега сините от разлог изпълняват сервис. Жанен Желясков спрял в блокадата на Благовест Катранджиев и Костадин Гаджанов. 16 на 18, може би е ред на Георги Петров да поиска почивка. Точно така. До прекъсване по зона на Левски волей. Много бързо Пирин разполови аванса на сините от 4 точки. Дали обаче наистина говорим за Final Countdown, ще разберем скоро дали този гейм ще е последен или ще се стигне до тайбрек. Очакваме развръзката на четвъртия гейм. 17. Още една точка от преднината на Левския Стопена след този ас на Добри Димитров. Помогна му филето на мрежата. Състава на Левски голи на мястото на номер 1. Отново в игра за отбора на Левски виждаме един от двамата близнаци, Цветан Петров. Той обаче този път не замени братци, а другия център на Левски е Иван Латунов. А сега е Симеон Александров греши в атака, изпраща я в аут и равенството е възстановено. 18 на 18, серия от 4 поредни точки за Пирин. Възстановяват равновесието в този четвърти гейм. Пълна смяна поиска Георги Петров, но тя не му бе разрешена от съдиите. Закъсняха с искането на тази смяна сините. И нова точка за Пирин. Изнервиха се отново състезателите от София и Георги Петров и Симеон Александров.
разговарят с първия съдия след тази чудесна блокада на Благовест Ранджеев. Отбора на Пирин вече води с една точка. Наистина, може би се мотивирали от песента, която звучеше на почивката Final Countdown. Но ето, че и сините не се отказват 19 на 19 след изненадващо пусната от Георги Братоев топка. Градуса в зала с Каптопара в Благоевград расте. Отново Левски напред след чудесна блокада на влезне като резерва Цветан Петров. Всъщност това бе неговия брат-близнак Василий Петров. Цветан в момента е в ъгъла, отстъпил мястото си на Иван Латунов. Пълна смяна бе извършена в отбора на Левски. Блокът на Йордан Желязков, нова точка за Пирин и ново равенство, 20 на 20. Симеон Александров, много плътно, много мощно. Точка за Левски, 21 на 20. Имам чувството, че ще бъде така до края на този гейм, когато отбора са се захапали 21, точка за точка. 20. За сините това е сламката, която ще ги спаси от евентуално отдавяне още в края на този гейм. Докато за отбора на Пирин желанието е да не се стига до руската рулетка на тайбрека. Сега отново спорове с съдиите. Бе отсъден аут при този опит за атака на Пирин. Тоест, че топката е преминала извън антената. Добре, добре, отсъжда се, консултира със страничния съдия, отсъди спорна топка, след което бурна реакция на Георги Братоев, капитана на Левски, сега отива да се да спори и с втория съдия, Стоян Барев. И толкова бурна реакция не е нормално, наистина е нормално да за един капитан да изрази протест. Но не е по този начин. Аз лично съм изненадан, че все още не сме видели цвета на картоните. Особено за отбора на Левски, който може би като по-млади състезатели показват малко по-невъздържано поведение на терена. Съвсем нормално Георги Братоев, вместо да се концентрира върху играта си, продължава да псува и да гледа към първия съдия, но никой не му е виновен, че изпрати сервиса си в мрежата и това доведе до ново равенство, 21 на 21. Наистина много е висок градуса в зала с Каптопара в момента. Сега отсъдена носена топка, задържана топка на Пирин. Мисля, че е пресирано решение на първия съдия. Леко поизпусна мача в този момент. Добре, добре. Георги Братоев продължава да разговаря с него. Наистина не знам защо Добрев не прибягва до картоните. Но той си знае най-добре, все пак е един от най-реномираните съдии в България. Международен съдия ще свири на европейски финал тази година в европейските клубни турнири. Така че, може би, трябва да се доверим на неговата преценка. Междувременно точка за Левски, ново, вече две точки аванс за сините. 23 на 21, сега пък Благовест Катранджиев разговаря с първи съдия. Хората от публиката също се
включват в обсъждането на всяко едно съдийско решение. Сега Елиан Башков по диагонала намери празно място в полето на на Левски. Сега номер 11 Симеон. Че е пълна смяна в отбора на Левски, след като преди малко Симеон Александров отстъпи мястото си на разпределителя Георги Топалов, друг кърджалин за тима на Левски. Сега той се върна на терена. Междувременно успешна атака на Жани Желясков и това е геймбол. 24-22. Геймбол за Левски 24 на 22. И сините имат две възможности да изпратят този матч в тайбрек. Първата от тях обаче е пропусната след тази бомбена атака пред центъра на Светослав Гоцев. 23 на 24. Агитката на Пирин дружно подкрепя своите скандиреки. Много важен момент от мача сега. Блокадата на Светослав Гоцев и Благовест Катранджиев. Спря атаката на Жан Желясков и това доведе до равенство 24 на 24. Сините пропиляха и двата си геймбола.